Здравейте хора, сега ще ви покажа парите ми в Grow Garden и не съм сигурен, но може да направя giveaway, сега ще видим. Сега да изчакаме малко да ми зареди. Аре бе. Ето. Ето ми ги парите. За Corrupted Kitsune взимах 1 секстилион. Сега ще ви покажа едно друго нещо. Хора, ще направим един giveaway. Се чуете какво това е? Златен бинстък. Ето. Ще направим giveaway на това. Аре бе. Ей. Това. Това дава Brain Rot мутация, която е OP. Това не е много полезно, но ни дава 10 пъти Size Fruit. Това от мен е чао. И който иска да се запише на всеки 4 клипа правиме giveaway. Чао. Да пишете в коментарите. И хора, и вашите имена в Roblox.